Здравейте YouTube, аз съм Карел БГ и днес ще снимаме втория видеоклип, в който почва моята кариера. И днес имам 5 абоната, затова правя giveaway за няколко секунди. И затова нека да започнем с това, че първо аз играя Counter-Strike, Half-Life и някакви игрици там. Minecraft ми е по първата игра. И ревим коментарите. Това е Dark Gamer. Абонете се, Стани Геймърче. Дето преди 4 дни ми написа нещо за моя видеоклип. Чакайте малко да го видя. Студиото ли беше? Да, студиото беше. Студиото, дето ме бъркаше с една игра. Коментарите, изчакайте малко. Да, беше писал, че аз съм познат от League of Legends, но аз не я играя. И затова, хора, надявам се да ви хареса от този видеоклип, защото аз изясням дали ще качвам видеоклипове много често, защото ми иска по 3 часа да ги качвам. И абонирайте се за мен и за моите приятели и чао!